Здравейте отново с вашите въпроси. Кристиан Любенов на 17 години се интересува от това дали Формула 1 наистина отива към нова ера с болидите през 2022 година. Да, отива към нова ера Формула 1, най-вече заради увеличените възможности за изпреварване, които би трябвало новите автомобили като аеродинамична конфигурация да дават. Защото знаете, че големия проблем при сегашните автомобили е голямата турбулентна опашка, т.е. вихрите, които се създават зад една кола, когато тя се движи на правата. Автомобила, който я следва, в един момент може да използва този ефект, като се доближи до нея, но след това, излизайки от турбулентния поток, просто върху него започват да действат едни други сили и страничните вихри и правят изпреварването изключително трудно. През конфигурацията на автомобилите за следващата година би трябвало тези негативни ефекти от движението на един автомобил да се минимизират, да стават много по-лесно изпреварванията, преследването на автомобилите, гумите ще бъдат съвсем различни, което също ще оказва въздействие върху стабилността, върху контрола над автомобила. И от трета страна ще има още едно увеличаване на сигурността в тези автомобили, т.е. пилотите ще имат увереност да карат още по-агресивно. Нищо, че Джеки Стюарт сега и безлюбо критикува младите състезатели, че са твърде необмислени техните действия и че създават катастрофи, които в миналото пилотите щяха да загинат, но сега автомобилите са много сигурни, а пък с новите коли тя да стане още по-безопасна и още по да бъдат освободени състезателите да рискуват и да се състезават един с друг. Така че от тази гледна точка се смята, че Формула 1 влиза в една нова ера на своето развитие, която, разбира се, ще бъде допълнена с нова структура на организацията на самия спорт, може би различни формати уикенди, някои двудневни, други с квалификационни състезания. Ще има повече бонуси за отборите, трябва да се изравнят силите между тях и чисто финансово и общо взето това е едно ново начало за спорта, така се смята. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.